Здравейте, приятелчета! Това ще бъде четвъртия влог от MM Power. Чакаме един много специален човек в момента да дойде. Тренираме в Pulse Fitness, в Младост. Мога да познаете тук евентуално стената. Оп, тук пътеките се появяват. Ето ги там. Ще тренираме днеска гърди, рамо и трицепс накрая ще караме. Първо ще направим малко бягане на пътеката. След това ще загреем хубаво ставите, мавите, раменцата, ще ги раздвижиме, всичко ще бъде като хората. И почваме същинската част. И е време да се покаже. Ето го! Very good! И Неймар Джура! Няма страшно! Как сте лъшенки? Както каза. Минаме малко кафенце. Да, кафенцето е много важно. Някои от нас спряха бустера, че почна да не им действа. Така. Почваме с загрявката. Тя ще бъде от пътеката. Ще видим колко ще избягаме. Няма да снимаме докато тичаме. Ще си пуснем музичка. Взел съм слушалки, господинка. Перфектно, и аз. Браво! Супер! Истински сме, да. И след пътеката вече, като слезаме на долния етаж, ще се включим. Тежки гърди. Рамо и трицепс. Айде, до после. Почваме с лежанка. Сложихме по десетка от страна, за да можем да закренем малко. Между 12-15 повторения да направиш, да може пекторали за хубаво да се активира. Я пак повтори за зрителите. Пекторали за хубаво да се активира. Господин професор. Колко повторения направихте, господин? 15. Ако съм ги броял правилно, разбира се. Браво. Скачай ти. Дай го този телефон. Мой ред е, дами и господа, 15 да направим с десетки. Човек ще ти показва преди това. Точно така. Скачаме. Май по-честъра. Точно 15. Точно 15. Чиконата. Чиконата ги направи. Да. Ето господина зарежда. Топ реклама на тенис. Топ реклама на тенис. Щекна ли ги, господин? Тук сега е хубаво между 8 и 10 повторения да правим. Ако можете повече, разбира се, и повече ще правите. Но кой само как ако иска. можете. Точно така. Кой как. И как се чувства? Кой как се чувства. Изпомпване на коремчето. Пресичка за лед. Да има пресичка за летото. Че ще се скрие. Време. Време, господине, скачи в боя. Между 8 и 10, колкото си решиш. Браво! Точно така. Днеска, сега докато почуваме малко си поговорим, днеска е Великден. Христос воскресе на всички зрители, точно така, бъдете здрави и благословени най-вече. Дръж телефона. Колко повторения? Пак така, между 8 и 10, ако можеш повече искаш, повече правиш. Хоп.
мога да се дигна, още ми е пълен търбуха. Време за последната серия на чикона. Отбойте свети. Айде машинка, дай му. Перфектен. Ео магнифико. Ео специфико. Флексвай. Флексни, флексни. Яйцата помагат. Да флекснеш, да флексеш. Станете яки, разтоварвайте си тежести. Преминахме към следващото упражнение. Ще направим флайще за долната гърда. Ще го комбинираме в супер серия с гира. За горната ще я повдигаме. Точно така. Демонстрирай, Чико, само. Долу, флайщето долу. Другото, повдигането горе, да. Точно така. Айде, почваме. Дай да вземем гирички. Сега ставаш и се едно биеш оперкот. Тук. Колко кила гирата? 10. По 10 на цици. Това май трябва да ми е 5. Страхотно. Давай, момче. Страхотно. Браво, момче. Как се изцепиха вените. Браво, бе. Неймар мечтае така да му седи тази тениска. Само това ще ви кажа. Поставяй ги. Добре, направо кът. Да, добре. Аз съм още в началото. Виж как постоянно башка. Докато ти почиваш, снимаш. Аз действам. Да. После обратно. Давай, тигре. Мръсен камик, бат. Хайде, господине, когато сте готов, започвайте. Много добре. На здраве, хора. На здраве. Браво, бе. Машина. Изцепили се. Направо. Вените на... Не знам як съм, не мога да Зъбнах. Взимай телефон. Зъбнах тежко. Заделечко. Да, бе. Не, бе. Изчупиме почки. Взимай бабалюги. Айде, машинка, почвай.
Ей, ге тук. Леко да не бутнеш кафенцето само. Ще внимавам. Скифет. Скифет. Ах, тая вена как изкочи. Това имам чувството, Чико, че е някакво упражнение за вени. Това е упражнение за вени. Не знам. Ама е гърмежница. Гърмежница. Връщаме тежестите. Винаги. Двамата сме в кадър. Така. Много тежки. Много тежки. Много тежки. И аз, ето късвим. Оставяме. Аз съм с оверсайз. Гърда. Тук е гърдата. Браво. Как се чувстваш цицката? Направо гърма. Нали? Добре. Ей за това столче ти говорих. То ще бъде след малко. Първо ще направим пресата на Арнолд. И тя е. Сега ще ти покажа. Да си вземем само тук добавките. Добавки. Страшните добавки. Сълзите на враговете и полуизпитото кафенце. Истински. Чико е истински. Хващаме отново тези десетки. Правим ето това упражнение. Активираме страничното рамо и предно. Този начин. Оп, отваряш и стласкаш. Прибираш. Нещо ме боли рамо. Защото трябваше да почнем с него. Ето тук леко усещам. Не, защото трябваше да почваме с него. Това защото не съм го завял като хората. В ефир сте. Продължаваме напред. Продължаваме промяната. Браво. Аз ще ти боря по ускоренията, ако искаш направи още 2 и стига. Това ли беше? Да. Това беше. Как го усещаш? Пари, нали? Не бе, наистина не Пари? Да. Ау, кой е там? Отворяме малко вратичка. Направо наистина гърми това упражнение. Препоръчвам ви наистина да го пробвате. Арнолд пресата, който не го е правил, да го почва, да не се чуди. В ефир си? Перфектно позициониране на лактите, господина. Наистина много добре. Страшно изпълнение. Браво, бе! Топ упражнение. Нали? Наистина 10/10 давам за това нещо. И време за последната серия, дами и господа. Айде една последна серия да го видим. Мъчението приключва. Упражнението на Арнолд. Комплимент на момчето. Постарал се да го измисли. Добър е. Бате, гори ми тървената и трапеца, бе. Не знам, само докато държа вече ми е тежко. Много добре. Леле, ево. Дай. Браво, бе, животно. Топ. Изключителен. Задължително да го пробвате, защото е един път. Изключителен. Казвам ви. Топ. Арнолд прес. Арнолд прес. Арнолд прес. Ще правим сега страничното рамо.
Като ще наблягаме изключително много на това да горе да задържиме и да пускаме максимално бавно. Държиш 1, 2, 3, попускаш. 1, 2, 3, попускаш. Между 10 и 12 повторения. Ще го спомня. Нормалните хора в момента ядат агнева. Нормалните хора верно в момента ядат агне, но ето затова ние не сме нормални хора. Ние обичаме малко по-изтезанията. Еха! Леле! Еба тия четворки вас. В ефир си. Страхотно. Задръж горе малко повече. Да може хубаво да активираш. Дай, браво, момче. Добре. Опитай се да пускаш една идея по-бавно. В негативното. Тук наблягаме на негативната част от упражнението. Супер. Изкочиха ти вените. Почнаха ти парат раменете. Аз не броя, не знам колко ти остават, това беше. Ужас, четворки, ама не е за подценяване, дами. Сега ще качваме малко килцата. Ей, тук сме ги наредили. Ставаме напред. Продължаваме промяна. Седи почини малко, да. Леле, гръмнаха ми ръцете. Айде, последно. Добре, Очапо. Добре, Очапо. О. Давай, момче. Сега ще го върна малко, за да мога да следна. Давай, още 3, давай, още 2, 8, 8, за последното искам концентрирано и бавно надолу. Бавно надолу, това е най-важно. Дай, ей, тия са най-важните последните две повторения. Ако ги направиш като хората, цялата серия значи се заслужава. Ако не ги направиш като хората, е била все едно пълно надолу. Айде сега. Вземеш дипите пак или до 10 или до 8, ако можеш по-малко да подкажете раменете. И... Оп! Айде. Добре. Гидите, които ни накараха да се откажем. Малко това, малко това, правиш.
контролирано, като ги прави и бавно, четливо, ама не ти, защото така самия мускул ти работи много повече време, отколкото да го изтласкаш. Става въпрос половин секунда, а тук имаш 1, 2, 3, 4, 5, до 6 секунди. Да, до 6 секунди ти активира мускула, брат, на едно повторение. Някои хора ще ни се смеят. То не мога да се такова. Аз си владих май грешното рамо. Браво. Браво. Горе само ще задържам и те подълки само плача. Айде още едно, айде още едно. Айде, искам да пуснеш бабо, искам да менеш, колко можеш бабо, давай. Браво, бе, браво, бе. Да, такъв съм аз, пълен гадняр. Тежки болешки, бати. Тежки болешки. Ей ги е тука. Гирите, които ни направят. А, така. Дроп серия. Не сме приключили. Да, бе, просто защото тежките тук са до 5 повторения на всичко. Като вече на каквото ти ги правиш до 15, стигнеш 15 вече. 5 са изърмиците в момента. Еми, сега ще експлодира. Айде, аз докато ти правиш, аз съм си бил някъде, колко слушай долу. Такова, леки скърци. Последно. Дай го. Експлодира. И изгледа. Айде, хубаво се задържа. Да. Ей. Браво. Той като се изчепна тук. Хвърли паласта много. Да. Още едно. Дай, дръж. Браво, баш. Пътия шефия 30, как ми хатинг. Колко да не поставя, който ни ня. Още две да направиш. Давай. Всички зъби и прави. Айде последно. Да гръмне хубаво. Дръж. Бабо. Ей това. Браво. Даже и още едно и така. Да видя кой. А така момче. Тежко е. Минаваме към трицепса, да го задвижим и него. Дигни. За сериите. От последните упражнения ще бъде това. Като вече накрая ще приключим и там с копчики. Тук имаме 3 серии да направим. Почва. Много ниско изглежда това. Много ниско, брат. Супер неудобно. Я мини по-напред. Не по-напред, аз по-напред. Така, точно така. И разтвари долу.
казвам ти. Ей така даже. И си го допираш лекичко. Евентуално. Бах, ти си страшно животно, бе. Тук изглежда по-добре. Какви хапчета взимаш, бе? Нищо, много приятели съм чувал, Медрол, Торинабол. Разбира се. Това е само шегичка, разбира се. Никога няма да изцяло натуралки, дами и господа. Няма да употребим такива неща. Може би след... Не и преди 40. На 40 може да се нацепим като изрази. Така, шегата на страна, за какво сте дошли тук, да се легали на се. Изправи се, да идва отгоре. Още се приближи. Така. Добре. Добро. Добре се чувствам. Ти как се чувстваш, господина? То си личи. Гърми. Бах, този трицепс, много мъже ще завидат за този трицепс. Натурален бил. Рони, брат. Той е от генетиката там. Да, от генетика. Там всичко е от генетиката. Ето, последна серия да направим. Взимаме мобифона. Взимаме мобифона. Аз между другото трицепса хубаво ми гръмна на нас. Да бе, аз това ти викам да си дигнеш ето. Так му сега ще пристегне и ще изкочи. Учи ме се как да бъде... идеален. И фибрите на рамото това. Така, чако. Фибри яко. Май трицепсунката си оформи, бе. Ма рамото ти е на фибри, бе. Тежък Рони. Да. Всеки път, аз и на работата всеки път ти се изненадвам, тази ръка става по-голема и по-голема. Това от пилешкото. Банички с сирене и извар. Браво, момче. Страхотно. Направо съм си към края на насилите. Отиваме и там към копичките. Я да видим, какво ще ни покаже нашият домакин. Тук има такова за тренировка с ток. Снимай, слушай хората. Ето ги, тренировката за ток. Бодишоп. Райчо изгря. Той Райчо днеска не се е прибирал. Слагаме ли тежести за... Аз не знам колко ще направя. Чисто веднъж по 5, значи. Как по 5? Чегищата на колкото можем. Ясно. Добре. Давай, скачай първи ти, като по-як. Браво, момчето. Къде са ни напитките, бе? Не знам. Показа по 5 ли? По 5, аз не знам колко. Дали ще ги... Колко мога?
Very simple. Опа! Дай ни го. Браво. Тук ще ми бъде отказа на мен. Аз ще усеща просто. Леле. Его е. Приключихме тренировката. Отиваме към спорту. Чуваме се доста добре. Всичко грабна. Ей, не направихме корем. Нищо следващия път. Да. Те, че има. Има. И агнешкото, заслужих си го агнешкото и козунацата. Ей, цицата съм я изцепил и ти също си. Браво, бе, момче. Хайде, отиваме към спато. Газ. Ето ни на готиното сме. Не е страшно. Джакузито. Нали? Друго си е в пулската вата. Малко спата, малка да се погледа. Заслужаваме го. Чико, заслужаваме ли го? Заслужили сме го. Пръснахме раменете, пръснахме гърдите, пръснахме трицепса, пръснахме се от трениране днеска. За това сега заслужаваме малко да си се поглезиме, Ватио. Да си поговориме. За какво си говорим за днешната тренировка? Евентуално чай, че си допираме краката малко. Кажи нещо на аудиторията. На аудиторията какво да кажем? Аудиторията да очаква голямо завръщане. Гледате, какво е малко време за тренировка, няма значение каква ще бъде, просто трябва да направите втора. Да, трябва да се тренира, трябва да правите жертви, за да може да прогресирате. Ако това ви е целта, разбира се. Ако искате да бъдете мърди и както един, не наш приятел, но един човек, който го гледаме, бухто! Бухто! Така че ако искате да бъдете бухти, спете до 10 часа, излежавайте се до 12, не спортувайте, не тренирайте и ще бъдете бухти. Днеска Велик ден, ние сме тук. Да, да. Няма оправдания. Няма оправдания. Колкото е празник. И по принцип обичаме да тренираме рано сутрин на гладно, но днеска така бяхме решили да се нахраним, да може да прекараме време с семействата си, да имаме после сила за тренировката, защото знаехме, че ще бъде по-тежко. И като за край може да кажем само едно нещо. Камбанката и продължайте да ни гледате. Очаквайте много нови видеа, ще се задействаме със сигурност, да снимаме повече, обсъждаме го, така че До нови срещи. до нови срещи, продължайте напред. Ау! Очаквайте новите анцузи на Младост Wear. Ще ги снимаме, ще ги рекламираме. Ще има ли? Ще има линк, който ще е свързан към инстаграма на страницата. Да си ги поръчате, бройките ще бъдат строго ограничени.